Кризата в Армения придобива застрашителни размери. В неделя премиерът Серж Саркисян не можа да постигне съгласие с опозиционния водач Никол Пашинян, който настоява за неговата оставка и си тръгна от срещата. Впоследствие полицията задържа Пашинян и още двама опозиционни водачи, които поведоха протестите срещу правителството след назначението на Саркисян за премиер от парламента. Това не е диалог. Вие поставяте ултиматуми и изнудвате законната власт. Никой не може да се осмелява да ни говори на езика на заплахите. Вие не познавате ситуацията в страната. Тя не е същата, както преди 10 дни. Промени се. Вие нямате властта, която си мислите, че имате. Властта премина в ръцете на арменците. Пашинян и двамата депутати от опозицията са били задържани заради действия, опасни за обществото, съобщи Генералната прокуратура на Армения. След това полицията използва сила и специални средства срещу демонстрантите, които се събраха на площада на Републиката в Ереван. Мнозина пострадаха от ударите, имаше десетки задържани. Протестите в Армения започнаха преди десетина дни, след като парламентът утвърди Саркисян за министър-председател с засилени правомощия.